Чудили ли сте се как злото е влязло в света? В следващата минута ще откриете изненадващи тайни за падането на Сатана, ангелът, който се противопостави на Бог. Това същество, някога съвършено и славно, се превърна в символ на гордост и бунт. Открийте как стремежът му към власт предизвика една от най-големите духовни войни в историята. Останете с нас и разкрийте мистерии, които ще променят представата ви за доброто и злото. Не пропускайте, разкритата истина започва сега. Откъде идва първото зло желание на Сатана? Първоначално Бог го формира като ангел и създава всички ангели чрез служението на Неговия Син, Господ Исус. Няма създание, което да не е създал, както Йоан ни казва в глава 1 стих 3. Всички неща бяха създадени и възникнаха чрез Него, и без Него нито едно съществуващо нещо не би станало. Бог обаче, тъй като е свят, не може да бъде пряко замесен в създаването на злото. Следователно, както от разума, така и от Библията е ясно, че всички ангели са създадени в състояние на святост и че всеки ангел е пряко творение на Бог. Когато Сатана се разбунтува срещу Бог, той не само навлече божествения гняв върху себе си, но и убеди някои ангели да се обърнат срещу Бога заедно с него. Изчислено е, че 1/3 от ангелите са последвали Сатана по това време. Сатана и неговите ангели са станали наистина зли и враждебни срещу Бог, неговите планове и човечеството, което е създал. 28 глава на Езекил, стихове от 12 до 19 и 14 глава на Исаия, стихове от 12 до 7 са важни пасажи, които често се свързват с първоначалното състояние и падането на Сатана. В Исаия, глава 14, стихове от 12 до 17 се казва как падна от небето зорна звезда, сине на зората, ти, който отслаби народите, ти беше хвърлен на земята. Но ти каза в твоето сърце, ще се изкача на небето, ще издигна престола си над Божиите звезди, ще седна на планината на събранието, в краищата на север, ще се изкача над висините на облаците, ще правя себе си като Всевишния. Но в действителност ще бъдете спуснати до Ксола, до дълбините на бездната, до царството на мъртвите. Тези, които ви видят, ще съзерцават, размишлявайки, това е човекът, който накара земята да трепери, който разтърси царствата, който превърнаха света в пустиня и събориха градовете им, които не позволиха на своите затворници да се върнат у дома. Преди падането си Сатана изглежда се е радвал на най-високите нива на власт и престиж, предоставени някога на създание. Първо, неговата природа. Сатана принадлежи към класа на херовимите ангелски същества, които вероятно са от най-висок клас и ред. В Езекиил, глава 28, стих 14, четем: Ти беше помазаният херовим, който покрива и защитава. Аз те поставих там. Ти беше на светия планин на Бог и ходеше сред огнените камъни, изкрящи скъпоценности. В стих 12 от същата глава, сине човешки, изпей оплакване за царя на Тир и му кажи: така казва Господ Бог, пълен с мъдрост и съвършен по красота. Изразите печат на съвършенството, пълен с мъдрост и съвършен по красота, показват, че той е превъзхождал всички останали живи същества по интелигентност и физическа привлекателност. Образният език на тези стихове говори за странното им съвършенство. Второ, позицията на Сатана. Той не само беше помазан водач, но също така беше наричан херовим пазител, препратка, която може да показва ролята му на пазител, един вид почитател и провъзгласител на Божието величие и святост. Трето, жилището. Той изглежда е бил в присъствието на Бог, докато се разхожда сред огнените камъни в Езекиил, глави 28, стихове 13 до 16. Описано е: ти беше в Едем, Божията градина. Всеки скъпоценен камък беше вашето покритие. Рубинът, топазът и диамантът, берилът, униксът и ясписът, лазуритът, тюркоазът и изумрудът. И златото, делото на вашите настройки и вашите гнезда, беше приготвено за теб в деня, когато беше създаден. Ти беше помазаният херовим, който покрива и защитава, и аз те поставих там. Ти беше на светата Божия планина и ходеше сред огнените камъни, изкрящи скъпоценности. Ти беше непорочен в своите пътища от деня, когато беше създаден, докато в теб се намери беззаконие. Чрез изобилието на търговията си
Ти изпълни вътрешността си с насилие и грях. Затова бях изхвърлен като несвято нещо от планината на Бог и те унищожих, о Херовим, покриващ отсред огнените камъни. Четвърто. Съвършенство. Тази фраза обобщава вашите лични и морални качества. Той имаше печата на съвършенството и беше съвършен по красота. Беше безупречен от самото начало и на всичкото отгоре беше особено привлекателен. Херовимите и серафимите изглеждат върховни небесни същества. Всички тези аспекти показват, че това същество е имало най-високата иерархия сред всички същества, създадени във Вселената. Ангелът беше на Божия свят хълм, препратка към Божията видима слава и мястото, където той обитава. Този ангел беше много близо до Господ и също ходеше сред огнените камъни, произходът на Божията светлина и блясък. Рай, Божията градина, беше неговото местожителство. Той беше покрит с всякакви скъпоценни камъни и украсен с злато, което показва високото му положение и славния му вид. Но неговото морално и духовно съвършенство беше помрачено от беззаконието, което беше открито в него. Сърцето му беше изпълнено с насилие поради изобилието от търговия и неговия бунт срещу Бога. В резултат на това той беше изгонен от Божията планина и унищожен. Падането на Сатана беше трансцендентално събитие, което имаше дълбоки последици в духовната сфера. Историята на неговото падение е предупреждение за всички, подчертавайки сериозността на греха, измамната природа на гордостта и неизбежността на божествената присъда върху бунта. Като разберем падането на Сатана, можем да придобием по-ясна представа за духовната война, която продължава да бушува около нас. Необузданото търсене на власт и бунтът срещу Бог са теми, които резонират в цялата човешка история. А падането на Сатана служи като тържествено предупреждение да не следваме същия път на бунт и непокорство. Имайте предвид, че тези интерпретации се основават на теологични интерпретации и могат да варират в различните религиозни традиции. Това приключва нашето пътуване през историята на Сатана, от славния ангел до принца на мрака. Не забравяйте, че това е само една от многото завладяващи истории, които изследваме. Ако ви е харесало това съдържание, абонирайте се за канала за още открития. Продължете да изследвате нашите видеоклипове, пълни с мистерии и мъдрост. До следващото пътуване!